Всекидневно през ръцете на хората преминават стотици банкноти, стотици валути, но съм сигурен, че почти никой или по-малък процент от вас знаят как се произвеждат парите, как въобще идват в нашите ръце, как се появяват в нашите портфели. За всичко това ще научите малко по-напред в клипа. Аз съм Айхан Инфая, приятели, и добре дошли в моят канал. Сега ви желая приятно гледане, приятели. Ние постоянно използваме пари, но едва ли някога сте се замислили как се произвеждат, как точно се печата долара, как е защитена европейската валута и какви новости са се появили в областта на печатането на пари през последните години. И още много интересни неща ще научите днес в този видеоклип. Долар. Доларът е най-известната и най-важната парична единица и валута в света. Сигурен съм, че всички поне веднъж сте държали в ръцете си тези банкноти с изображението на известни американски президенти и политици. Повечето от вас са използвали долари повече от веднъж, когато сте купували нещо в чужбина или дори в своята страна. Интересен факт за долара е, че неговата средна продължителност е приблизително 22 месеца. Но нека да разберем как се създава тази банкнота. Доларите се произвеждат в САЩ, в бюрото по гравиране и печат, което е част от Министерството на финансите на САЩ. Това бюро е основано през 1862 година и е разположено в Вашингтон. Производството на долари започва с гравиране върху стоманени плочи, което се извършва от занаятчии. Това е много важен и трудоемък етап, тъй като нивото на защита срещу фалшифициране зависи от качеството на гравирането. След като гравирането е готово, трябва да се направи специална хартия и доларът се отпечатва върху тази хартия, подсилена с синтетични влакна, и се състои от 25% ленени конци и 75% памук. Отпечатаният слой върху тази хартия има вътрешен слой, който е почти невъзможно да се фалшифицира. Уводните знаци върху доларите се получават, когато влакната се издърпат от слоя и в определен ред, след което се пришиват ленти в него, след което хартията се суши и се навива на ролки. На този етап вече има водни знаци върху хартията и има висока сигурност, така че всяка ролка може да бъде изпратена в сектор производство на банкноти с определен номинал. След като са готови получените ролки, се нанася боя върху тях. Изключение прави изображението и печата на Федералната банка, цифровия и буквеният код на банката. На лицевата страна на долара се използва черно мастил с магнитни свойства. Изображенията и надписите на обратната страна на доларите се отпечатват с зелено мастило, на което не се падат магнитни свойства. След изсъхване на мастилото и листовете с рисунки, банкнотите преминават към следващият етап – сканиране на дефекти. В цеха, където парите отиват на последният етап, най-накрая се нарязват, след което се преброяват и опаковат, а след това те са готови да бъдат изпратени до банката на Федералният резерв, откъдето се транспортират по различни банки в САЩ и света. Евро. Долара е най-широко разпространената валута, но в Европа е по-добре да носите евро вместо долар. Това е основната европейска валута. Тя може да се похвали с висока обща стойност на парите, красив външен вид и много интересни особености. Например, като вземете произволна евробанкнота, можете да определите за коя страна е произведена. Всяка страна в еврозоната се отличава с сериен номер, която го обозначава. Например, за Германия е Z, за Испания V, а за Австрия N. Евробанкнотите се пускат в обращение по решение на Европейската централна банка. Евробанкнотите се отпечатват върху хартия от памушни влакна, което удължава техният живот и затруднява фалшифицирането. На допир тези банкноти се различават значително от обикновената хартия. Основните изображения на лицевата страна на банкнотите са направени чрез дълбок печат. Цифровият номинал в долният ляв ъгъл е направен с двуцветен дълбок печат. Обратните страни на банкнотите са отпечатани с офсетов печат и серийните номера. Методът за печат е много висок и има скрита защитна нишка в централната част на банкнотите. Ако погледнете една банкнота на светлина, тя няма да изглежда като тъмна ивица с повтарящ се светъл текст. Еврото и цифровото обозначение на номинала. Има и водни знаци, микротекстове и холографски изображения на линейния модел. Евробанкнотите са буквално пълни с различни средства за защита. Не на празно еврото се нарича една от най-защитените валути на нашата планета. Между другото, за проверка на автентичността е достатъчно просто да замените буквите на сметката и нейният пореден номер на латиница, след което трябва да добавите всички числа в серийният номер.
ще получите многоцифрена валута. Остава само да добавите и сметнете числата. Ако получите число 62, трябва да го сметнете 6 плюс 2. Ако получите 8, при всички банкноти, произведени от Централната банка, ще се получи числото 8. Ако е по-различно от тази цифра, то тогава това би означавало, че самата банкнота е фалшива. Британски лири. Много хора вярват, че най-скъпата валута в света е британската лира. В края на краищата 1 паунд е еквивалент на 2 лева и 33 стотинки. Всъщност валутата с най-скъпата основна единица в света е кувейтският динар. Тя е около 2 пъти и половина по-скъпа от паунда. Британската лира, която е по-известна като паунд. Всички сте чували за нея. Производството на британските лири не се отличава от доларите и еврото. Произвежда се хартия, нанасят се защитни символи и боя, режат се банкнотите, проверяват се за дефекти и много други. Но интересното при тази валута е, че тя не се прави само от хартия, но преди няколко години стартира производството на полимерни банкноти от британски лири. В наши дни вече ги има в обращение с номинална стойност от 5, 20 и 50 паунда. Защо тогава са решили да сменят банкнотите? Причината е, че обикновените полимерни банкноти издържат 2 пъти по-дълго от хартиените пари. Те са по-трудни за разкъсване, топят се при температура от 120 градуса по Целзий. И най-важното е, че е много трудно да се фалшифицират. Тези банкноти се произвеждат на базата двуосно ориентиран полипропиленов слой. Производството на полимерни банкноти се отделя на слоеве, т.е. различни материали, след което се настояват един върху друг, докато не се получи необходимата банкнота. Това отличава производството на полимерни британски лири от производството на други банкноти по света. Между другото, знаете ли, че британските лири са едно от малкото валути, които са се запазили още от 12 век. Първоначалното им название е било паунд чисто сребро. Руски рубли. Това е втората най-стара валута, която е запазила името си до днес. Въпреки факта, че Централната банка на Русия издава рублите, банкнотите не се произвеждат от нея, а от госзнак. Хартията за производство на рублите е необичайна. Рублите могат да се похвалят със специален състав, включващ реагенти, водни знаци, тъкани влакна и полимерни нишки. Материалите имат високи нива на устойчивост на влага, устойчивост на светлина и други защитни качества. Също така към състава на хартията се добавя и специален разтвор, видимо само под ултравиолетови лъчи. След като хартията влезе в машината, е необходимо да се нанесе боя както върху банкнотите, така и върху изображенията. След този етап неизрязаният лист се изпраща в специален цех, където се нарязват на отделни банкноти, след което парите се броят със специална машина, опаковат се и се изпращат по цялата страна и чужбина. Нека да се отклоним от хартиените пари и да се обърнем към монетите. Мисля, че всички са виждали прорезите по ръбовете на монетите, но знаете ли, че такива прорези са идея на известният физик Исак Нютон. Той е предложил тази идея, за да се бори с измамниците с помощта на такива странични зъби. Преди години фалшификаторите са отразявали тънкият ръб на монетите, за да запазят частта с благородният метал от тези остатъци. След това са произвеждали фалшиви монети. Прорезът решава този проблем. Благодарение на тях е възможно незабавно да се установи автентичността на монетите, а също и да спаси от евентуални загуби. Двоен орел. Така се казва най-скъпата монета в света и не говоря за номинална стойност. Номинала е само $20, но такава монета струва милиони долари. Цялата работа е там, че останалите монети с двойни орли в света могат да се преброят на пръсти, а те са се произвеждали много дълги години назад, от 1849 година до 1933 година. От тук идва и високата й цена. Предполагам помните, когато споделих с вас, че една доларова банкнота живее около 22 месеца. Също може да се каже за почти всяка една банкнота. Хартиените пари не са издръжливи. Средно те преминават през ръцете на между 30 и 50 хиляди души, преди да станат непригодни за използване. Какво се случва с тях обаче? Те се изхвърлят в специални цехове. 600 милиона неизползваеми рубли се унищожават всеки ден в Русия, а Федералната банка в Ню Йорк унищожава повече от 35 милиона щатски долара всеки ден. Всеки е чувал за такъв термин като инфлация. Много хора се оплакват от инфлацията, но повярвайте ми, не всичко е толкова лошо в сравнение с някои исторически случаи. Например, Германия след Първата световна война е имала много трудни времена. Войната изцяло е съсипала германската икономика. Инфлацията е достигнала 3 милиона % на месец. Парите до такава степен са се обезценили, че жителите са ги лепели по стените вместо тапети. Но дори това не е най-лошият сценарий. Инфлацията и деноминацията в Зимбабве е била още по-чудовищна. Инфлацията в Зимбабве е била толкова висока, че буквално всеки жител
е бил трилионер в буквален смисъл. През 2009 година инфлацията в Зимбабве е достигнала 230 милиона %. Една бира в Кен е струвала 100 милиарда зимбабвийски долара. Зимбабве дори е издала банкнота с най-висока номинална стойност – 100 трилиона зимбабвийски долара. Знам, че в този видеоклип не споделих и още популярни валути. А всъщност, коя е вашата любима валута, приятели? Долу в коментарите споделете вашето мнение. Отговарям на всеки един коментар. Аз бях Айхан Инфая, приятели. Ако този видеоклип ви е харесал, предполагам, че знаете какво трябва да направите. И преди да си кажем чао, приятели, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни качени видеоклипове от мен в YouTube. А това е моят последно качен видеоклип в YouTube, много интересен. Цъкайте и се наслаждавайте. Чао, приятели! И до скоро!